Здравейте, днес искам да ви покажа нещо, което сега ще ви покажа. Това е парфюм Black Forman. Искам да го видим. Секундичка. Аз отде скъсах найлончето. Да го видим как изглежда. Иначе още даже от тук мирише. Без да съм пръскал. Не знам защо. Хубав е. Поне хубаво изглежда. Мирише добре. Де-факто пише на него. Някакви работи тук, не знам какво е. Хубав е май. Хубав е бе, хора. Хубав е. Black Forman пише на него. 500 турски лири. Но е хубав. Хубав е много. Fatme, hoş geldin.